Позицията има интерес от сваляне на правителството, казвам го, артикулирам го, включително и партиите, които не са удовлетворени от резултатите на последните парламентарни избори и които не са в парламента. Нека да изслушаме първо какво ще кажат съответните органи и институции и тогава ще имаме някаква позиция. Но по принцип, нали, най-общо погледнато, става просто една частна сделка. Скандално е това, че лицето, което е така купувач, което е представено за купувач, няма никаква сериозна история, няма опит в управление. Това определено е свързано с някакви рискове на бъдещо управление на все пак на доста голяма и разклонена, бих казал, и сложна система. И не съм сигурен, че лицето или тези около него ще могат да взимат правилни решения. Енергетиката е нещо много сложно, много сериозно и мога да ви кажа, че българската енергетика е доста добре работеща система. Както държавната част, така и тези, които са в ръцете на частен капитал. Както знаете, случай на прекъсване на захранването, особено в такъв мащаб на цялата държава, няма. Докато в щатите си има много често такива разлунявания, така наречените на системата, и спиране на тока за по няколко дена. Така че една добре работеща система, според мен, не трябва да отива в ръцете на хора, които нямат хабер, нямат никаква представа от управление, инвестиции и прочее. Как ще прецени Гинка дали един, примерно, трафопост трябва да бъде подменен в еди кой си квартал, когато тя не знае какво е трафопост?